Минарето с потопената от водата джамия и само то стърчи отвън. Когато водата на язовира се оттеглила, тогава се появи от там джамия. Аха. Значи било по-високо нивото. Тук е някакви къщички. И така на река Ефрат сме, намерихме уникално място, 3-4 км каменист път, свалини до реката и вижте, тук имаме пещера, от която извира вода, т.е. има подземна река с кристално чиста вода, която се влива в река Ефрат, ето е река Ефрат. И сега тук ще си вземем баня, ох, баня, ох, кеф. Ето тук се къпахме и продължаваме да газиме. От тази пещера излиза кристално чиста вода и се влия в река Ефрат. Ето е. Ето е Марианка на залеза на фона. Я едно залежче за тебе, бойна мегри в тъмна нощ. Опа. И тук се къпаме в яркото езерце. Ето го залеза. Река Ефрат. Ето тази вечер как ни изглежда бивака под ето тази скала с мини кемпера. Взехме си луканташи вечеря и тук ще направим